Бог ще се прояви в сърцата на всеки един, който вярва в Него. Защото Бог е силен и мощен. И Той няма как да не се прояви. Той ще се прояви в живота ти, в съдбите ти, в чадата ти, в семейството ти, в битките ти. Той ще е победителят. Амин. Нека да го оставим в живота ни. Можем ли да кажем Исус Христос е Господ? Исус Христос е Господ. Исус Христос е мой Спасител. Исус Христос е мой Спасител и Спасител на България. И Спасител на България. Боже, Тебе прокламираме. Ти бъди Господ и Цар и Бог на България. Създал си ме да те хваля.